Дами и господа, този поздрав е специално направен за баща. Оси сина ми Джан Боса, патрона от Франция. Най-горещият от Франция! За най-добрия от Франция. За Джан Боса, патрона! Вали гърмина, оси патрона, пак му върви, върви. Абелака е гил за най-големия, за Джан Боса, патрона. Хайде, зет ми Усейн Пала, папа Родан и Франция е класа за Мерцедес. Я шапа, оси патрона от Франция. Ой, дъщерите ми Анифе, Ямур, патронките си боса на Франция. Всяка майка внучка дерия, патронка не ражда, той е момиче динамит и си има добра фамилия. Капа бара в туме, вали гърмина, оси патрона, пак му върви, върви. Франция, той е човека, Канади Кент от фала оси. Без лазаза, ето жманен му даре. Оси патрона, най-големия, Ананай Паролан де Франция. Оси патрона за мен постигнал всичко. Има една къща палат и най-красивите деца. Жан Боса, Керзо Анифе и най-красивата жена